Здравейте, приятели, аз съм Илиан Маринов от FlashGate и в днешното видео, както ви бях обещал в предишното, искам да говоря за това какво предприемачите, които в момента се чудят какво да правят. Тези, които имат малък бизнес, среден бизнес, или са стартирали бизнес, или планират да стартират бизнес, но са твърдо ориентирани към бизнеса, какво могат да правят през това време, през което от една страна или са изолирани вкъщи, или не могат да вършат нормалната си работа, нормалната си дейност, както през останалото време, тъй като реално сме доста парализирани, както ние, така и вие, така и много други бизнеси. Но какво можем да направим по въпроса? Много са плътнали по интернет такива видеа, обаче са доста повърхностни. Какво да правиш, чети книги? Окей, добре, чета книги. Но какво да правим хората, които не са имат бизнеси? Хората, които в момента си казваме, окей, какво ще се случи, какво се случва в момента и какво ще се случи след това, ще оцелем ли, няма ли да оцелем, ето ти няколко съвета, които най-вероятно биха ти помогнали поне мъничко. На първо място, работи така, както конкурентите ти не биха. Повечето ти конкуренти, не защото са ти конкуренти, а защото са бизнеси, ако трябва да се останат вкъщи и нямат възможността да работят, най-вероятно просто биха казали, еми окей, аз в момента нямам възможността да работя и ще гледам филми и ще си почивам. Това е страхотно, обаче така ли е наистина? Наистина ли няма какво да се прави? Ти си човека, който е в контрол на твой бизнес, ти познаваш всички процеси и всякакви малки задачки, които има. Съответно, ако ти сега се фокусираш върху това да работиш много здраво, докато другите просто се почиват, защото се оправдават с това, че няма друг начин, това е което имам в момента, това е ситуацията в момента, нямат какво да правят. Ако ти направиш всичко възможно да свършиш максимален обем от работа в момента, в когато приключи тази фаза, ти ще си едни гърди напред. И това ще ти помогне не само да оцелее бизнеса ти, а и да израснеш повече от всички останали, които в момента се офлянкват буквално. Втори съвет, и нека бъде малко по-конкретен. Всеки бизнес има нужда от маркетинг, това е така. Ние сме дигитална агенция, която създава маркетинг съдържание за социалните мрежи, за бизнесите и така нататък. Всеки бизнес има нужда от маркетинг. Обаче, ако ти имаш малък бизнес, не можеш да си позволиш дигитална агенция или каквото и да е, ти можеш да използваш цялото това време, което в момента е свободно в кавички, за да създадеш един куп маркетинг съдържание. И ще кажа как ние го правим. По принцип за нашите клиенти се стараем преди края на всеки месец да създадем съдържанието за целия следващ месец, така че когато започне следващия месец, всичко да е готово. И преди края на следващия месец подготвяме съдържанието за последващия. Това е което ти можеш да направиш сега за собствения си бизнес. Значи ти можеш да седнеш, ако бизнесът ти е блокиран, можеш да седнеш и да създадеш Facebook статуси, постове, дизайни за Instagram, дори видеа за YouTube. Или да организираш по различен и по-подходящ начин ценообразуването си или каквото и да, услугите си. Та, всичко свързано с маркетинга в момента е перфектна ситуацията да натиснеш там. Защо? Защото веднъж, когато създадеш това съдържание, ти няма нужда да го изстреляш на момента. Ти можеш да го програмираш, да го насрочиш във Facebook и в Instagram, така че да се публикува напред във времето. Максимума е 6 месеца, което означава, че ти може да създадеш съдържание за до 6 месеца напред за бизнеса ти, докато всички останали твои конкуренти или други бизнеси в бранша са парализирани и си казват, еми няма какво да правим. Ама има какво да правим. Въпросът е оправдание ли търсим или начин. Маркетинга е нещото върху което най-вече бих ти препоръчал да се фокусираш и да създаваш колкото се може повече. Видеа, снимки, постове, дизайни, стратегии, всичко, от което ще имаш нужда в момента, в който се отключи тази ситуация и всички излезем пак на бойното поле, ти да си въоръжен с много повече муниции, отколкото всички останали. Съвет номер 3 е да проучиш и да изследваш нови пазари. Нещо, което ти споменах в началото на видеото, е, че ние имаме много услуги, свързани с създаването на съдържание с маркетинг цели, обаче някои от тях в момента са блокирани. Защо? Защото за да можем да ги реализираме, имаме нужда от офиса си, имаме нужда от студиото си и така нататък. В момента не можем да ги реализираме, защото
също така означава да съберем няколко души в офиса. И това няма как да стане в момента. В смисъл, може да стане, въпросът е, че ние избираме да сме отговорни и да не го правим. Какво правим тогава? Тези услуги ги поставяме на пауза. Говорим с клиентите и им обясняваме. Вижте, това нещо в момента го слагаме на пауза. И се фокусираме върху всички останали услуги. Конкретно, това, което не можем да правим в момента, са YouTube видеа за наши клиенти в студиото. За различни клиенти с различни водещи на каналите няма как да се събираме в студиото. Слагаме тези услуги на пауза. Окей, обаче подсилваме всички останали услуги. Подсилваме услугите си за Facebook, Instagram и Google My Business маркетинга. Вкарваме нови услуги и образуваме нови типове пакети, които да могат да обслужат по-широк спектър от клиенти, които може би в миналото не са представлявали такъв интерес за нас, но сега представляват, защото имаме една лека празнота заради другите услуги, които не можем да предлагаме. Така че проучи нови пазари, проучи къде има слабост в пазара и ти можеш да се намърдаш. Примерно, ако си маникюристка и до сега си предлагала хикс услуги, окей, защо не направиш дигитално съдържание, което да продаваш със съвети за това как дамите вкъщи сами да си правят маникюр или как да подбират правилните дизайни или пък да създадеш от всички тези клиенти, които примерно си снимала на телефона си, за да ги публикуваш някой ден в Instagram, обаче не си ги публикувала, защо не ги публикуваш в сайта като идеи за дизайни или пък някакви съвсем нови услуги, които конкурентите ти нямат. Ти можеш да проучиш тези пазари. Алексей Киряков, с който направихме едно дългоформатно интервю, той е дропшипър, занимава се професионално с препродаване на продукти в САЩ чрез eBay. Говорихме с него по телефона и между другото записах на видео този разговор, обаче качеството е много кофти, тъй като се хванаха радиовълните от телефона, на аудиозаписа и звучи много гадно, но това, което той казваше, че за да създавате ситуация, много от продуктите му не се продават, защото хората не ги търсят в момента, не са есенциални. Съответно, какво прави? Той влиза и търси какво се продава в момента, какво купуват хората. Оказва се, че в САЩ има бум на електронни сейфове, аксесуари за оръжия, побъркан народ, включително кобури за пистолети, побъркан народ. Окей, обаче това е което се продава. И в момента той това, което прави, е да намери доставчици на такъв вид продукти, да се договори с тях за цени и да започне да продава тези продукти, които в момента се търсят в САЩ. Направи ти същото, приложи същата стратегия в твой бизнес. Просто проучи пазара, какво се продава повече, какво се продава по-малко и се насочи към това, което в момента работи. Съвет номер 4. Идентифицирай най-слабите страни на бизнеса си. Нещо, което така или иначе се случва в момента. В момента всеки един бизнес вижда къде са му слабостите, защото в момент на криза е когато това нещо се вижда. Идентифицирай го в твоя бизнес. Кое е нещото, коя е частта от бизнеса, която е рухнала заради това, че ти не можеш физически да обслужваш клиенти? Окей, или да събираш хора на едно място. Разбери какво е това и се замисли как в бъдеще можеш да прескочиш това ограничение и следващия път такъв тип криза да не те засегне. Или дори да се измъкнеш от тази криза, както казах в миналия съвет, преориентирайки се в съвсем други продукти или услуги, които по някакъв начин са свързани, но все още не ги покриваш. Окей, значи в момента можеш да разбереш и трябва да бъдеш искрен със себе си, както аз съм искрен със себе си, и е гадно да признаеш пред себе си слабостите си и слабостите на целия бизнес модел, който движиш, но всеки бизнес има слабости и в момента те се виждат. Проучи какви са, изследвай ги и измисли как да избягаш от тези слабости, как да ги заобиколиш, за да можеш да прогресираш, докато другите се офлянкват, ти да прогресираш. Това е цялата цел на това видео. Съвет номер 5 и последен за днес. Инвестирай максимално в това, в което можеш в момента, защото всички бизнеси в момента пускат големи отстъпки, тъй като искат да продават. Имат нуждата да продават, тъй като както при нас, както при теб, както и при тях, определени части от бизнеса са блокирани. Те се опитват да продават това, което могат, възможно най-бързо, и затова намалят цените си. Инвестирай в момента. Ако имаш събрани пари, инвестирай в това, което би ти било необходимо в бизнеса за напред, защото в момента цените са ниски и ще спестиш
Много. Да, странно е. В момента всеки се чуди как да спести. Абсолютно е така. Но не забравяйте факта, че цените падат. Така че най-добрият момент за купуване е сега и от този момент нататък. Буквално от тази седмица нататък. Разглеждайте интернет, гледайте сайтовете, гледайте социалните мрежи на бизнесите, защото всички си свалят цените. Включително ние. Съответно, няма как това, което в момента можете да купите, няма как да го купите, да го бяхте купили преди месец или да го купите след 6 месеца на толкова добри цени. Сега е момента да се възползвате от това, дали е инвестиция в оборудване, било то компютър, фотоапарат, бюро, каквото и да е, какъвто и да е оборудване, екипировка, ще имате нужда от това и в момента можете да се възползвате от ниските цени, за да инвестирате. Това е петия ми съвет и е наистина супер важен, защото хората не си дават сметка за това колко много падат цените в момента. Така че, има и друга теория, че след като паднат, ще скочат много, защото ще има дефицит на всякакви продукти. Приятели, моля ви, споделете това видео с всички ваши познати приятели, които имат бизнес и се чуят какво да правят. Вярвам, че това видео може да им помогне и да им даде поне някакви минимални идеи за това как да увеличат продажбите си или да намалят загубите си в момента, за да успеят да преминат през този труден етап и да стигнат до следващия, който със сигурност ще бъде хубав. След всяка криза, колкото и да е дълбока, колкото и да е гадна, винаги нещата се оправят. Така че, просто, бъдете позитивни, останете си вкъщи. Наистина, останете си вкъщи, но докато сте вкъщи, направете възможно най-смисленото. Ето тук, отстрани, ви оставям две видеа, които вярвам, че като тема ще бъдат много полезни, свързани с това. Ако това сте го изгледали до тук, най-вероятно ще са ви интересни тези двете. Така че гледайте ги, абонирайте се, ако сте нови и наистина споделете това видео с ваши приятели. До скоро! Чао!